първоначален съдийски сигнал на Георги Кабаков. Пловдивско дерби номер 120. Вече е в ход, да си пожелаем приятни минути. Спуката отново е от дясната страна, погледната от гледната точка на Локомотив Пловдив. Може би игра с ръка на Димитър Илиев. Нямаше сигнал първоначално на Георги Кабаков. Той пусна ситуацията да се развие и след това отсъжда пряк свободен удар в полза на домакините, след като ясно показа какво нередно е видял тук. Тумур. Така че комплименти в това отношение за Локо Пловдив. Корнерът преминава без сериозни опасности за Мартин Луков. Въпреки това маркираме след това отново Антони Уджа с интересна роля в това разиграване. Никола Илиев ще получи втори шанс. Превъзходен финт на Никола Илиев. Удар в близкия гол. 1-0 за Ботев Пловдив. 17-та минута на срещата и изключително елегантната игра на Никола Илиев, наказателното поле на съперника срещу куп футболисти на Локомотив Пловдив, означава 1-0. Няколко са акцентите в това, при това попадение на Ботев Пловдив, пресата от Антонио Перера, отнетата топка, комбинацията с участието на Антони Уджа и разбира се, на първо място фантастичният трибъл на много малък периметър от Никола Илиев. Няма засада от юношата на канарчетата, остави на земята двама футболисти на съперника и това е гол, който ще влезе в фолклора на сблъсъците между Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Не най-чистия завършващ удар, но какво от това, след като Никола Илиев изигра по невероятен начин ситуацията. Да, с голяма доза късмет, подрейки топката в левия си крак и в земята. Чудесно разчете ситуацията Николай Минков и бързо превзема около 30 метра пасът за Емели Попов. Е малко по-силен, но въпреки това ето я комбинацията между Попов и Илиев, която завършва с удар в краката на Камден и това ще бъде още един корнер. Тел и Велин Попов се опази от засадата, след това подаване в центъра за Антонио Перера. Великолепно обръщане и жълт картон за Христо Иванов, който ще последва. Безцеремонно задържа своя съперник Иванов, разбира се, той знае какво трябваше да направи по-добре тук, но не го стори и след това тушира Антонио Перера. Още един много красив момент от матча в чисто техническо отношение. Ето и Перера комбинират. Никола Илиев влиза навътре, тъй като Ивелин Попов е от лявата страна. Още един път Луков трябва да се намесва. Интересно. Никола Илиев към далечната града. Още един път Мартин Луков не до край уверен, но въпреки това вече повече напрежение за Луков. Все пак Уджа. И неговия пас към Етуо не е достатъчно добър. Това може да бъде червен картон за Христо Иванов. Кабаков обаче дава да се разбере, че няма да отсъжда. Лясков. Остър шпагат на Антонио Перера. Отново трябва да акцентираме върху изключително добрата позиция на Георги Кабаков при това влизане на Христо Иванов. При положение, че Иванов имаше жълт картон. Това направо изглеждаше супер рисково. Докосна съвсем леко Николай Миков. В последния момент може би се сети за жълтия си картон. Е вече нигерийския футболист. Подаването обаче е блокирано от Николас Пенев и сега Димитър Илиев с великолепен пас за Мичин Тео. Тео сам срещу вратаря Ханс Кристиан Бернат. Тео продължава да бъде и търси далечния гол. Невероятен блок обаче около 6 метра пред гол линията, който ще съжалява за ситуацията от преди малко. Йонас там не бе сигурен дали да стъпи към центъра още по-рано, за да остави в засада на Тео. Чиста позиция за белгиеца и колебания как да изиграе тази ситуация. Залъгващото движение срещу Бернат не бе достатъчно добро, тъй като даде Лясков. Изпрати топката по интересен начин в наказателното поле. Каракашев сега с възможност след асистенцията на Мартин Петков. Великолепно изиграна ситуация, като започнем още от малко по-дългия, малко по-силния начин, по който Лясков прати топката към далечния край на наказателното поле на Бернат. Това изненада хората пред датския вратар на Ботев Пловдив. След това
което има значение тази вечер, е как ще завърши двубоя. Димитър Илиев с още един великолепен пас към Тео, който този път ще отбележи гол и ще изравни резултата. Един на един в 56-та минута. Фантастичен пас от капитана Илиев. И макар да имаше известни колебания при побеждането на топката, Ничин Тео отбележи. Въпроси преди почивката, че Локо Пловдив ще се нуждае от магията на своя капитан, а ако иска да има успех в днешната среща, магията на Димитър Илиев бе проявена в пълния и блясък в тази 56-та минута с паса към Тео, който импровизира при завършващия удар и успява да изравни. Супер агресивна игра от Лясков, след това Каракашев и Иванов разиграха по великолепен начин, за да може да се отвори възможност пред Димитър Илиев за едно подаване, което е виждано, може би, стотици пъти по българските терени. Подаване за пазена марка за Митко Илиев. От дясната страна, от външната страна на Антуан Конте. А въпреки, че загуби, почва под краката си в последния момент. В Пенев и неговите помощници. Николай Минков сега с отлична игра и пас надясно към преди малко появиля се Окак и топка в наказателното поле. Пропуск не на последно място и заради чудесната намеса на Камдем. Със сигурност това, че Душан Керкес се е надявал на гол в тази ситуация. Перера в наказателното поле. Трудна топка. Въпреки рискования шпагат и максимално положените усилия, Вачуко нямаше как да засече топката. Луков демонстрира рефлекс не само когато е целен с топка, но и с бутилки с вода, което... Мартин Секулич, героят за Ботев Пловдив от първия кръг срещу Ботев. Още проблеми в сектора с утрасите на Ботев Пловдив след сблъсъците в Словения. Сега още ръкопашни схватки. Да видим дали стюардите, а и по-скоро тартурите на гидката ще внесат и на решението на главния съдя на терен. Проблемите на трибуните, в зависимост от скалата, означават подобни неща. Сега възможност за Окаки и 2 на 1 за Ботев Пловдив. 20 минути преди края на срещата появиля се от резервната скамейка Хиджи Саксес. Окаки е на път да донесе успеха на Ботев Пловдив. Добре изградена атака от лявата страна. И жълто-черните отново имат предимство. Перера подхвана това нападение, продължило с хубав елегантен пас на казателното поле към Константинос Балоянис. А останал абсолютно непокрит на границата на вратарското поле. Окак и нямаше как да сгреши за 2 на 1. Деветнадесетгодишният нигериец с попадение, което може да има много, много висока стойност за Ботев Пловдив. Дълтатина, двубой, който, разбира се, може да наблюдавате на живо в каналите на Диема Екстра. Сега Евелин Попов ще отправи много силен, много точен удар, но Мартин Луков успя да блокира след това Секолич с подобна идея, но не чак толкова добро изпълнение. Има и за Сегура шанс сега за Полонски. Топката ще стигне до Каракашев. Срещу него Минков удар в близкия гол. Не най-убедителното спасяване от Ханс Кристиан Бернат, но все пак настига я до крайната линия. Обратно, назад. Сега Хайдаров с интересен удар. Грешка на Бернат и това ще бъде втори гол. Засада няма. Равенството е възстановено. Появиля се от резервната скамейка Жулиен Лами и изравнява. А тук огромна част от вината от гледна точка на Ботев Пловдив ще падне върху правещия своя дебют. Днес Ханс Кристиан Бернат.
здраво решение на друга резерва от Любослав Пенев, Мартин Хайдаров, който въпреки огромното разстояние до вратата не се поколеба да стреля. Коварен очевидно за Бернат Шут, който тупна сякаш достатъчно рано, за да може да реагира датчанина. Той не го направи по най-добрия начин. Реши да лови топката. Няма засада на Лами. И разочарованието, което Бернат, та и феновете на Ботев Пловдив ще трябва да понесат със сигурност, ще бъде голямо. Локомотив Пловдив успява да изравни във втората минута от добавеното време. Груба вратарска грешка, каквато обаче виждаме и на много по-високо ниво. Може да кажем типична вратарска грешка. Коварна бе траекторията при удара с прав на Хайдаров. 100 минути футбол вече на стадион Христо Ботодев. Гръцкият футболист сега центрира към далечния край на вратарското поле. Луков максимално сигурен и това е всичко. 119-то дерби на Пловдив за първенство завършва при равенство, което се явява и четвърто поред. Нещо, което не се бе случвало до този момент. Никола Илиев откри резултата в 17-та минута с много елегантно изпълнение в наказателното поле. В 56-та Мичел Тео се възползва от гениален пас. Колкото и силно да е това